Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? София, Скопие, Брюксел. Тук е Екатерина Захариева, вицепремиер и външен министър. Левицата, кризата, Европа. Крум Зарков от БСП също е тук. Студентски празник в болницата за Мария, Александра и бъдещето разказва Анита Миланова. Въпроси за ваксините. Професор Георги Момеков също е в студиото. Прошката като изпитание, писателят Георги Бардаров също е с нас. Мъдрецът, който разсмя Сталин, за големия американски дипломат Чарлз Болън, разказва дъщеря му Селестин. В началото вижте кратък откъс. За България пак трябва да питам вас. Според мен, за вас бе от полза да се измъкнете от съветското господство. НАТО ви даде защита. Но това си има цена. Противопоставянето между изтока и запада. Цялата история ще видите, ако останете до край с Панорама, и ще видите каква връзка има тя с България съвсем неочаквана. Сега започваме с вицепремиера Екатерина Захариева. Добър вечер. Добър вечер. Какво точно искаме от Северна Македония, госпожо Захариева? Изпълнение на договора. Само това. И придържане с дух на добра воля към него, а не всякакви опити. Неговото изпълнение да се забави, да се преустанови, да се спре. Нещо, което, за съжаление, не се случва за първи път. Декларацията от 99-та година, няколко години след подписването от двамата премиери тогава, беше обявена от тях, че това не е договор и няма нужда да го изпълняват. В договора има доста гаранции, всички гаранции, ако се изпълнява в дух на добра воля, ще преодолеем отворените въпроси. И, за съжаление, почти веднага след като станаха член на НАТО, съюзник в НАТО, стъпка по стъпка започна забавяне на изпълнение в една в друга част, докато се стигна до едностранно спиране на работата на комисията. Но не е само работата на комисията проблема с неизпълнението. Там имаме ясна разпоредба по отношение на езика на омразата. Не само, че не се предприема действие да се ограничи, но то ескалира. Има разпоредби по отношение на увеличаване на икономиката между двете страни, инвестициите. Имаме редица сигнали от български бизнес до нашето представителство за това, че се създават излишни административни пречки. Част от компаниите вярват, че поради фактът, че са български компании, това още от 2019 година казуси. Не говоря само за казуси от 2020 година. Никакво почти движение по отношение на инфраструктурните проекти, коридор 8 от тяхна страна. Нито един подаден проект от тях за новия период за финансиране в посока България. Пътували сте там, знаете каква е инфраструктурата, дали няма нужда от подобрение и така нататък. Ама добре, защо обаче всички други мислят, че ние искаме съвсем други неща? Да им сменим идентичността. Защо никой не разбира нито в Европа, нито в Америка българската позиция? Вероятно, вие не сте обяснили добре. Не е така. Напротив, обясняваме и обясняваме от много време. Имахме много ясни обяснителни меморандуми. Още миналото година знаете, че парламента прие ясна позиция. Обяснявали са нашите посланици във всички столици. Всяка една среща, ние имаме тема Балкани, сме обяснявали подробно. Вижте, нормално е, когато една държава членка има двустранни нерешени въпроси с някои от кандидатите, и другите, или пък особено председателството има цел, и ние бяхме така по времето на нашето председателство, да се да се опитва да убеди тази държава, която не желае да одобри преговорната рамка, в случая България, за това да го направи. Ама така, аз не говоря само за германското председателство. Никой, Медлин Олбрайт, тя не разбира българската позиция. Или поне не приема това, което казахте. Журналистите от цяла Западна Европа твърдят, че България иска да промени ключови въпроси. Фалшива опорка, бих я нарекла, започна от политиците в Северна Македония още миналата година. Много пъти съм го чувала и така с опит да се опитат, според мен, да се дискредитира България. Ама защо по-малкия може да лансира фалшива опорка, ние сме европейска държава, член на Европейския съюз. Аз няма да атакувам съседна държава с фалшиви опорки.
Това, което... Ние няма да вървим по техния подход. Това, което те се опитват да бягат също е от формулировката обща история. Може би, опитвайки се да бягат от формулировката обща история, много ясна, разписана в договора, оттам твърдят, че ние се опитваме да им отнемем правото на самоопределяне. Само, че те са подписали договора. Да, имали сме обща история. Това беше работата на комисията. Така че... Въпросът е как те могат да успеят... Те очевидно не желаят да изпълнява този договор. Въпросът е как те могат да лансират една фалшива опорка, а ние по-силния страната, членка на Европейския съюз, не можем да лансираме истината. Как 50% от хората в света вярват, че ще ги чипират ваксините? Ми може, явно фалшивите новини се лансират по-лесно от истината, съжаление понякога. Да не, ама вижте какво става сега. София твърди, че Скопие не спазва договора. Абсолютно същото твърди и Скопие. О, това е изказването на премиер Заев от оня ден, след което направи друго изказване. Да не се окажа, че сте подписали договор, който никой не разбира. Толкова е неясен, че никой не го разбира. И аз питам каква е... Това съм го чувала и друг път. Това става въпрос за член 2, където България поел ангажимент да ги подкрепи за съюзничество в НАТО, нещо, което направи, и да споделя своя опит. Хубаво е да го прочита този договор, да споделя своя опит по пътя към европейската интеграция, нещо, което правим. Но нашата подкрепа никога не е била безусловна. И аз не съм убедена, че не разбират всъщност къде е проблема на България. Просто голяма част от държавите не желаят двустранни въпроси да бъдат част от преговорната рамка. Не е като да не ги разбирам, сигурно и аз ако бях на тяхно място, не бих искала. Нека да припомним името и Гърция. Нито една държава, друга членка на Европейския съюз, не ги разбираш. Тогава, когато много пъти Гърция, преди подписване, решаване на въпроса с името, всеки път последователно тя казваше не на започване 15 години на преговорите за членство на Република, тогава още Македония за България, Файрум за Гърция. Така че нормално е, но ние не се отказваме, ние сме доброжелателни, ние считаме, че е добре те да тяхната преговорна рамка да бъде одобрена. Припомням друго, това не е вето, както се опитва да го налагат. Това е не на България на преговорната рамка. Март месечното решение, което България каза да на започване на преговорите, има много ясен текст и много ясно условие. А това е осезателен напредък по изпълнение на двата договора. Добре. Ние считаме, че няма не само липса на осезателен, но няма и напредък като цяло по изпълнение на този договор. Ако има и за това не може да кажем да на преговорната рамка в момента. Ако има напредък до март, може ли да се реши въпроса до българските избори? Това, което казваме ние, което искаме всъщност, е в преговорната рамка няколко ясни гаранции за това, че това добросъседството и изпълнението на двустранни договори няма значение дали са двустранни. Това е международен договор. Една държава кандидат за член трябва да изпълнява договорите си. Няма как да е готова, ако просто ги подписва, когато иска нашето да и после ги забравя, че съществуват, образно казано. Така че преговорната рамка, ако видим нашите гаранции, България по всяко време е готова да каже да. Но не и под натиск. Те очакваха на натиск, между другото, господин Насиров, според мен. Те разчитаха наистина, че някой, не знам кой, Вашингтон ли, Берлин ли, ще наложи, ще дойде, ще скара на България и България ще забрави националния си интерес и ще каже да, без те да направят нищо. А това месеци стана ли? Наред чуваме по не стана ли това? От техните политици и по техните медии как няма да направим това. Аз им казах, дайте сега да видим какво ще направим. Нали? Чувахме много време какво няма да направите. Дайте да видим, ако искате да започнете, какво ще направим. Опитваха се да ни убеждават. Да, разбира се, ние сме били в преговори абсолютно доброжелателни с германското председателство. Аз след изключно от германското председателство не съм усетил нито някои от колегите от Европейския съюз. Да, разговори сме водили, но по тая логика и аз съм оказвала натиск върху Франция и Холандия. И аз съм говорила десетки пъти с тях, когато бяхам председателство. Това така работи европейски. Ние работим с убеждаване и с разговори, с натиск не работим. Добре, няколко други въпроса ще ви задам. Ще ви помоля за кратък отговор. Брексит. Какво трябва да знаят българите? Какво се променя за тях от януари 2021 с оглед на това, че най-вероятният сценарий в момента е Брексит без делка? Съжаление, очакван сценарий. Ние от миналата година ги призовахме да се снабдят с паспорти, не само с лични карти, защото от първи ще трябва да влизат с паспорти. Голяма част от българите вече са получили статут временен или постоянен.
Имат още 6 месеца, ако се не лъжа, да подадат документите за статута. Студентите ще бъдат с различни условия. Те трябва да получат виза, които ще бъдат от 1 януари 2021 година. Вече има бланките за студентските визи. Ако трябва да останат на работа, те също ще трябва да бъдат с виза, т.е. няма да има това свободно движение. Също така, по отношение на студентските здравни осигуровки, ще трябва най-вероятно да платят специално, няма да се отнася за тях като Европейската здравна карта. Като цяло, тези, които са там в момента, вече са уредили статута си, няма да усетят съществена промяна. Пътуващите краткосрочно също, защото ще се пътува безвизово, но ще пътуват с международни паспорти, не с лични карти. За студентите ще трябва да кандидатстват за визи. Те ще усетят разлика. Обаче Лондон вече вакцинира. Това не означава ли, че Брекзит победи? Напротив, аз си мисля, че това е правилният подход и се радвам, че Европейската комисия и съвета и държавите не оказаха натиск върху органа, който издава разрешенията за ваксините на европейско ниво, защото мисля, че това е правилният подход, особено когато все още очевидно специалистите трябва да убеждават обществото, че е добре да се ваксинират. Ако бяхме съкратили процедурата и бяхме оказали натиск върху специалистите, мисля, че това ще увеличи доверието в желанието на хората да се ваксинират. Днес кой победи в съвета? Полша и Унгария от една страна или Германия от друга? Всички останали? Съюза победи. Показа се, че може да се намира компромис, въпреки че в началото изглеждаха абсолютно несближими позициите между двете държави и останалите. Имаме бюджет, имаме фонда, който е така нужен сега за бизнеса ни. В същото време имаме гаранциите, които искаха Унгария и Полша, че този механизъм ще се прилага след процедурата в съда. Вярно ли е, че се обсъждал въпроса за санкции срещу Турция и България е била една от страните, които е наложила вето върху такива санкции? Не, това не е вярно. Има много ясно заключение на съвета. Обсъжда се напрежението в Източното Средиземноморие и изобщо напрежението между Европейския съюз и Турция. Има много ясно заключение. Съветът възложи включване на нови лица и компании в списъка. Ние имаме такъв режим, между другото, одобрен преди месеци. И съветът, Европейския съвет, възложи на съвета, на Европейската комисия и на господин Борел, т.е. на Европейска служба по външна политика, да изготви доклад за отношенията Европейски съюз Турция и евентуално за секторни бъдещи санкции. Тоест това не е вярно, ако не се постигне намаляване на напрежението и връщане на масата на преговори между Гърция и Турция, съответно Турция и Кипър. Добре, благодаря ви за сега. Нека да чуем опозицията, заместник-председателя на парламентарната група на БСП за България Крум Зарков. Здравейте. Здравейте. Всъщност, казах опозицията, това не е ли най-лесното време за опозицията, когато има глобална криза? Каквото и да кажете срещу правителството, можете да намерите основание. Всяка критика, защо е с шапка и защо е без шапка, винаги не е наред. Не, господин Василев. Да си опозиция, значи да си изправен срещу властта, значи да вбесиш много мощни хора, значи да застанеш на пътя на многомилионни интереси. Това е опозицията в България. И имаш само един защитник. Общественото мнение, което в период на криза обаче някак си се свива около себе си, властта се възползва от това нещо, започва да обещава храна, вода, хората са притеснени, губят своята чувствителност по отношение на политическите въпроси и не е лесно да си опозиция. Още повече, че когато си опозиция на едно безотговорно правителство, носиш още по-голяма отговорност. Защо критикувате идеята на мнозинството за прокурор, който да контролира главния прокурор? Как поредната идея на мнозинството? Вижте, ще ви отговоря много конкретно на този въпрос, но преди това позволете ми да взема и отношение към казаното, а и между другото, парадоксално, темите са свързани. Мисля си, че по отношение на правосъдието и на съдебната реформа, последните 3 години и половина ние бяхме управлявани от най-некомпетентното правителство до сега. И тази му некомпетентност, някои министри се смениха, но нещата не се подобряват. По-скоро имаме обратна деградация, да не използвам думата деградация. И това нещо направи така,
че към страната ни, която и преди не се гледаше, кой знае колко добре от гледна точка на върховенството на закона, се постави наистина клеймо. То беше обективирано. То беше обективирано в доклади, в мониторингов механизъм, в специален доклад. Ако сложиме Съвета на Европа, ще станат три мониторинговите. За нашата страна се пише във вестниците под заглавия достойни за филм на Гай Ричи. Хората, които сега убеждаваме за нашата позиция за Македония, чуха, че ги прекарваме с 200. Еми малко е трудно сега да обясним авторитетно нашата позиция, за която иначе има достатъчно силен национален консенсус вътре. Всичко това прави така, че днес ние нямаме правителство, което да успее да говори и да убеди аргументирано своите партньори. Но въпросът за контрола върху главния прокурор, да. Той има опит за решаването на това. Защо вие не подкрепяте опита за решаването под един въпрос за контрола на главния прокурор, който е сравним с македонския по трудност? Мислите ли? Ами, аз не мога да си представя главния да контролира, кой да контролира, кой е по-главен от двамата. Аз лично не съм юрист за разлика от вас, но не мога да си представя такъв механизъм, който да сработи. Първо, това е пореден опит и той също малко прилича на опита с Конституцията, така за балтавене или за шикалкавене на време. Но аз също не мога да си представя, казвам най-честно, какво ще работи разследващия прокурор, който трябва да прави само да разследва главния в продължение на 7 години от ранга на най-високия статут в съдебната система. Алтернативно не само, решение? Че не мога, ще ви предложа. Да. Не само, че не мога да си го представя, но няма и откъде да го видя как би проработил. Защото по света, аз поне, не съм запознат да има такава конструкция. Сега ние пак ще го пратим на, доколкото разбирам, на Венецианската комисия. И то става малко срамно. Ние трябва да я конституираме като постоянно действаща комисия към нашия парламент, Венецианската комисия, тъй като непрекъсто я заливаме с един и същи въпрос и тя непрекъсто ни дава един и същи отговор. Връщам се на въпроса за компетентността. Продължение на много дълго време аз бях убеден, че страх сковава правителството. Този страх под силата на протеста от една страна, под натиска на европейските доклади от друга, като че ли беше неутрализиран. Но некомпетентността няма кой да компенсира. Министерството на правосъдието не захранва парламента с достатъчно ясни идеи. Министерския съвет е инертен от към тази гледна точка. Това е видно и от плана, който предложиха. И всичко идва в ръцете на отделни депутати, влиза в парламента под формата на някаква идея, взета от тук или от там. В случая с разследващия главен прокурор е откраднат един абзац от последното становище на Венецианската комисия и той служи за мотив. И там става, уважаеми господин Василев, уважаема госпожо министър, нещо страшно. Приемат се противоречащи се разпоредби, отменят се закони преди да са влезли в сила и така нататък и така нататък. Какъв е защо бъркат, струва ми се? Ще се опитам да обясна нашето виждане на БСП. Ние сме внесли и законопроект в тази посока преди година и половина. Защо бъркат? Има два големи проблема. И те трябва да бъдат назовани. Проблема не е с юридическата невъзможност да бъде разследван главния прокурор. И Конституционният съд обясни, че всеки прокурор по принцип може да го разследва. Проблема е с фактическата невъзможност това да се случва. И тук има един, струва ми се, доста по-прост изход от това да се създават неясни фигури. И той е, че определени постановления на прокурори, които отказват да образуват разследване, да образуват производство, трябва да могат да бъдат проверени в съда, защото проблема не е за тези, които се разследват, а за отказите по разследване. По този начин, ако вие сезирате районния прокурор Хикс срещу главния прокурор и той откаже да образува, вие ще успеете да излезете от йерархията, да отидете пред съда и той да провери дали този прокурор съвестно си е свършил работата. Ето ви една писта за размисъл. Тя, между другото, също е в становище на Венецианската комисия, но явно в друг абзац. Въпросът е какво прави БСП по време на криза? Стига ли това, че вие, включително вие сте доброволец в Горна Баня? Нали така? Да, или да. Не разбрах това? Да, трябва ли да бъдете вие доброволци, санитари по COVID-отделенията или трябва по някои ключови въпроси да потърсите общо действие и съгласие с властта? Въпросът не е или.
Доброволчеството е в момента символичен акт и ние го вършим убедено. И мисля, че би се отразило на всеки добре. Между другото, извън COVID-ситуацията, която е достатъчно тежка, това, което видях в болницата, където съм благодарен, че ме приеха да помагам, извън тежестта на тази работа и цяла нощ прекаран в един костюм, ми направи впечатление. А пък и всички български граждани го виждат. Състоянието на болниците, на държавните, общинските и университетски болници по принцип, условията, в които работят лекарите, там където си почиват от 12 и 24 часови смяни, факта, че нямат елементарни условия. Много често се използваше метафората, че COVID е като война. Ами те, нашите доктори, работят във военни положения по принцип, във военна ситуация. Това обаче въобще не значи, че с това се изчерпва нашата дейност. Естествено, че нашата дейност е да предлагаме и да се борим за по-качествена политика и в последните 3 години и половина, на които аз съм свидетел, но и преди това, освен вота на недоверие, който бяхме внесли в тази посока, сме прилагали десетки пъти изменене на статута на болницата, на болниците, нова здравна политика. Между другото, правителството също се беше ангажирало с такава. Нищо не се случи. Въпросът е, ще призовете ли българите да се вакцинират или ще се радвате, ако властта го закъса по този въпрос? Не, няма да се вярваме, няма да се радваме властта да го закъсва по нито един въпрос, който касае живота и здравето на българите. Мисля, че трябва да се отнесем към вакцинацията отговорно. И да, аз лично бих се вакцинирал и бих апелирал всеки да го направи. А президентът обяви избори за 28 март. Това хареса ли ви? Това е право на президента. Ние сме внесли 5 вота на недоверие, в които сме искали избори. За нас най-добрата дата беше преди 2 години. По въпросите като COVID и Северна Македония, не трябва ли да има съгласие? Например, вие успяхте ли да убедите европейските социалисти в българската позиция? Защото оттам идват сериозни критики срещу България. Вижте, европейските социалисти имат своите критики срещу България. Имаме ги всички ние. Вчера обаче пред македонския представител, специалния пратеник на Македония за България, правителството, президента и основния лидер на основната опозиционна партия Корнелия Нинова говориха в един глас. Това е факт. Защо обаче се стигна до там? И това е и вашия въпрос. Той важи както за европейските социалисти, така и за всички други европейци. Защо обаче ние се озовахме от лидиращи този процес в ситуация на обяснителен режим, както министър Захариева днеска употреби термина в парламента? Това е въпрос към правителството. И не е само дипломацията виновна. Отново ви казвам, това е тежест, която това правителство носи вече, за съжаление, със себе си. Щеше да е друга ситуацията, ако имахме друго правителство. Така ли е, госпожо Захария? Много кратки реплики. Аз това, което казах в парламента, е, че не бива да бъдем карани да се чувстваме в обяснителен режим и ние не трябва да се чувстваме в такъв. Въпросът беше друг. Въпросът беше друг. Отговарях на въпроси на опозицията, господин Зарков. Аз искам да се върна малко върху първата част. Господин Зарков е юрист. Ако се решаваше толкова просто въпроса с контрола на главния прокурор, с отмяна на или с въвеждане на обжалваемост на всичките откази. Знаете ли, това се дебатира от 4 години. Всъщност не прокуратурата е тази, която не желая това, ами съда, защото е много натоварен. Защото има хиляди сигнали и жалби, има 10-15 хиляди. Не говорим само за срещу главния прокурор, говорим по принцип, можем защото да главният ограничим. Прокурор не е някакъв особен гражданин спрямо всички останали. Ако отмениме отказа за образуване на производство, трябва да го отменим за всеки един български гражданин, т.е. за всеки един жалбоподавател. Не, ние можем така, в Народното събрание така, законът, да направим така. Така извинявайте, защото се радвам, че сте вникнали в... Това ще бъде дискриминация според мен към другите граждани. Вникнали сте в идеята и аз се радвам за това. Да, съжалявам. Това сме го обсъждали. Да, радвам се. Съжалявам само, че година и половина това обсъждане не стигна до правната комисия на парламента. 5 години това, не, но има закон, който ние сме внесли преди година и половина. И да, ние също видяхме известни критики. Трябва. Само секунда, госпожо министър, ви оставам да довършите. Да, има известни критики, но може да се направи механизъм така, че да се ограничат
интуито персона или по материална база това, което да подлежи на това обжалване. Мисли, възможно е на масата. Престъпления, по тежест на престъпленията, всякакви варианти да. Са мислили, господин Зарков, повярвайте в тази посока, но това няма да реши въпроса напротив. С контрола на главния прокурор. Това е нашето мнение. Ние считаме и това е предложението на група народни представители, на Министерство на правосъдието е работил, разбира се, е, че трябва прокурор по нашата конституция може да извършва разследване само. Това е. По нашата конституция трябва да е прокурор. Не може да е съдия, не може да е друг, освен прокурор. Прокурор, който да бъде независим от главния прокурор. С това, нека да четеме цялото становище на Венецианската комисия. Те казват, че този човек и хора, група от хора или комисия, каквото и да избере България, не трябва да бъдат след което приключване зависими от главния прокурор. Това се опитва да предложи Министерство на правосъдието. И аз не се чувствам в обяснителен режим. Не, но считам, че трябва да говорим с нашите партньори, да обясняваме нашата позиция. И моя призив към всички е, прав е господин Зарков, че на срещата с специалния пратеник и президент и правителство и лидера на опозицията и коалиционен партньор на правителството на премиера Заев бяха на една позиция. Много ми се иска обаче, защото да, българската дипломация разбира се, че нейната основна задача е да обяснява, но външна политика се прави от парламент, външна политика се прави от нашите народни представители в Европейския парламент. Нека и те да бъдат активни. А външна политика се прави от изпълнителна власт, така е, госпожо министър. Но в парламента има много правомощия по отношение на външна добре. Политика. Надейте така. В парламента гласувахме единодушно рамка, за която вие се позовахте, октомври месец миналата година, а това, че тази рамка не беше използвана по най-добрия начин, за съжаление, е ваша отговорност. Последна реплика. Добре. Аз нося отговорност, поемам такава, така че нямаме проблем да носим тази отговорност, колкото се налага. Анита Миланова ще разкаже за коронавируса и две студентки и след това ще говорим за ваксините. Много интересно. Не съм го подлагала на въпрос. Бях сигурна, че ще работя в COVID-отделение. Сега, когато разбрах, че отваряме отделение при нас, бях първа писта. Кайлен, че в момента не сме присъствени в университет. Защо да не помогнем на системата? Млади сме, здрави сме. Защо не имаме уменията? Не знам дали има по-правилно решение. Ходим. Това са Мария и Александра. Студентки по медицина. От година работят в майчин дом. Помагат на лекарите, сестрите и санитарите. Сега работят в COVID-отделението с бременни и родилки. Основно се занимаваме с изпълняване на назначенията на пациентите, лекарства, следим виталните показатели, като кръвно, пулс, взимаме кръвни показатели, разчитаме ги понякога. Какво правихте на този 8 декември? Бях нощна смяна. Помагах на пациентите, правих назначения, подписвах документи, приемах пациентки. Това правих. Наскоро 23-годишната Александра преболедува вирус с пневмония. Аз първо бях и абсолютно сигурна, че няма да се разболея изобщо. Но все пак ме изненада вируса. Бях болна 10 дни, бях на 2 антибиотика, на кортикостероиди, вкъщи, не стигнах до болница, но беше доста неприятно. Не го очаквах. По-скоро се притесних за близките си, тъй като щом аз го изкарвам така, си представям как би го изкарала баба ми, която между другото също го изкара след това. След като оздравяла, се върнала на работа в COVID-сектора. С Мария срещат всякакви случаи. От по-леки до средно тежки до много тежки. В смисъл хора, които буквално са на ръба на живота си и с които до този етап се справяме адски успешно. Смените са по 12 часа. Грижат се за 10 родилки с COVID-инфекция. В началото на отварянето на отделението беше някъде 5-6 ден. Приехме една много тежка пациентка от Габрово. На дневното дежурство беше и я прие Александра. Когато я видях, тя беше с нужда от постоянна кислородотерапия, но не на кислородна маска. Имаше необходимост от механична вентилация. И така тогава бях малко притеснена. И тогава как се справихте? С работа. Само с много-много работа и много усилия и работа в екип. Работа, нали, от страна на анестезиолози, на гинеколози, на акушерки, всички заедно санитарки. Общо взето
като можеш да разчиташ на човека преди теб, на човека след теб и на човека до теб, работата си става. В момента тази жена тия дни ще бъде изписана. Родила, здраво, да, бебе. Здраво бебе, нали, една идея по-рано, нали, беше, но неонатолозите се справиха идеално и бебето вече не е нито в термолегло, нито нищо, храни се, супер е и само ги чакаме да си прекарат една хубава първа Коледа в къщи. Тук са научили, че в медицината няма аз. Има ние като екип. Чака ги още дълъг път. След 2 години им предстои да станат доктори. Но когато го правиш от собствено лично желание, идва от теб, от твоята душа и това е твоята мечта, тогава не е трудно. После още 6 за специализация. А след това в България или в чужбина. Винаги има хора, които ще заминат. Имам колеги, които са били за това, нали, още от първи курс, завършвам тук и заминавам, но това е техен избор и аз не мога да ги осъдя. Някой ден Мария ще стане акушер-гинеколог, а Александра иска да специализира фетална хирургия. Имам огромно желание да работя, да живея и да се развивам тук. Със сигурност искам да остана в България. Може би за малък курс, малка специализация бих отишла, но със сигурност ще се върна и ще използвам опита си тук. Защото българският народ го заслужава. Всички ние го заслужаваме. Ние си даваме надежда сами за себе си. Просто знам, че България има изключително добри лекари, които ще успеем всички заедно, нали, те като наши учители и ние като тяхни студенти, да се справим заедно с всяко едно препятствие. Какво научихте от тази една година в пандемия? Че човек трябва да се радва на малките неща. Човек, нали, съвременният човек е свикнал да живее с всички екстри, но всъщност не осъзнава, че той може да намира щастието и в много, много, много по-малки и примитивни неща. Като, например, един приятен разговор, просто да се видиш с приятел или близък за теб човек и така дори за половин час да пиете едно кафе, ама разговора ви да си е вашия разговор. Трябва да ценим близките си, времето с тях, трябва да си помагаме. Това, което забелязах е, че по време на тази пандемия някакси хората започнаха да си помагат, въпреки че не са толкова близки. Тоест ти получаваш помощ от хора, от които изобщо не си очаквал, че ще я получиш. И това е много хубаво. Проличава си добротата у хората, сякаш. Професор Георги Момеков, учен преподавател и председател на Българското научно дружество по фармация. Добър вечер. Добър вечер. Наслушахте ли се на глупости за ваксините? Не само за ваксините. Още в момента за лекарства често се изказват хора, които мислят, че 2 таблетки B6 са 1 таблетка B12. Така че вече престан да се учудвам. За ваксините също хората се притесняват за генома. Всъщност генома вече се е случил. Когато не си избрал правилни баща и майка, генома ти няма да е хубав. Може да си избереш жена, може и да не се възпроизведеш. Фармацевтичните компании нямат никакво намерение да развалят нечий геном. В момента се опитваме да направим шапка на вируса. Това е целта на вакцинацията. Да му скроим шапка. Да. Защо обаче българите, особено българите, но и хората по света, има изследвания за Европа? Примерно французите са толкова популярни, подозрителни. Българите не са някакви лоши или особени хора. Тази пандемия дойде с една зловеща инфодемия. Дойде с едно препускане на учените по социалните мрежи. Всъщност хората в момента са толкова застреляни с всякаква безумна информация. Много интересно как българите коментират понякога въртящи моменти, нютон метри. Аз съм убеден, че 2/3 от тези хора не знаят какво е въртящ момент, но обичат да коментират. По същия начин сега говорят за информационни РНК, крайно компетентни, обясняват как информационната РНК ще направи нещо страшно с ДНК-то. Да. Което не може да стане. Да. Просто... Ако имат съмнение, могат да звънат на учителите си по биология и да ги питат, може ли, ще получат компетентен отговор дори от учител по биология. Обаче не може да не признаете, че рекордната разработка на ваксините доста обезпокои хората. Всъщност и този въпрос не е съвсем така, защото технологията е доста по-стара, нали? Ако искаме да правим конвенционалните ваксини, значи ваксината може да бъде убит или атенюиран, т.е. умекотен патоген. Другия вариант да вземем белтъка, който е имуногенен,
Но това означава да намножим вируси в кокоши ембриони. След това да извлечем този протеин, да го пречистим. Много така продължителен процес. Китайските учени качиха на preprint сервер генома на SARS-CoV-2 още през януари. Така че компаниите, които се занимават с подобен тип разработки, са могли да работят още през януари. Айде да кажем февруари месец. Компании като Pfizer, като Moderna. Производството на информационна РНК е нещо, което се прави извън клетки и то е процес, който като скоро се съпоставим с синтеза на химични вещества. Прави се с ензими, но е нещо изключително бързо, което дава възможност и за така наречения бърз scale-up, т.е. бързо получаване на голямо количество и готов продукт. В момента ние няма особен избор, защото конвенционалните ваксини още не са додрапали до фаза 3 и най-големите играчи очакваше се началото на 2021 да дойдат подобни ваксини, а сега се оказва, че те може би няма се появят преди есента на 2021 година. Тоест ние имаме тези с матричната РНК. И с аденовирусните вектори. С това разполагаме, като на този етап въобще не коментираме аденовирусните вектори все още, защото те не са напреднали в регистрационния процес. Вие знаете, едната ваксина с информационна РНК получи разрешение за употреба в Великобритания, Канада, Саудитска Арабия, ако не ме лъже паметта, и Австралия. Американската комисия към FDA, която се занимава с ваксини и биологични продукти, също дава положително становище, така че това вероятно е зелен път и за регистрация от FDA в САЩ. Добре, възможно ли е да има сериозни странични ефекти? Нека сериозно да кажем, примерно, онкопроблеми, срив в имунитета. Айде, обяснихте за ДНК-то и РНК-то, да не ви питам пак. Нежелани лекарствени реакции има при всички лекарства и даже беше интересно, че примерно тези години беше изтегнен от употреба един H2 блокер, лекарство за лечение на язва, което е в клинична употреба от десетилетия. Защото се оказа, че има примес, който е потенциално опасен, след като сме го използвали десетилетия. Всеки нов медикамент, независимо дали е ваксина или е лекарство с друго приложение, в неговата кратка характеристика в продуктовата литература има един черен триъгълник, който означава, че той е под мониторинг. Тоест наблюдението на продукта не свършва с регистрационния процес, до някъде дори започва тогава, защото и най-мащабното клинично проучване се прави върху няколко десетки хиляди души, след което потенциалните потребители могат да са много. В случая също е така, но ви гарантирам, че малко ваксини са имали трета фаза върху 43 хиляди души. Това е много мащабно мероприятие, успешно доведено до край от тази компания. Първата компания, която стига до тук. Сега, кой трябва да внимава с вакцинацията? С вакцинацията, първо, ние ще имаме много по-ясна информация, защото компанията подава горе-долу ни същи документи във всички агенции, но експертите ги четат по друг начин и те искат от компанията отговори на въпроси, които ги притесняват. След това излиза продуктовата литература, където всяка запетайка е одобрена от регулаторния орган. Ние още нямаме одобрение в Европа. Когато имаме продуктовата литература, ще видим много добре кои са популациите в риск, какви ще бъдат абсолютните контраиндикации, къде ще трябва много да се внимава. Сега за руската ваксина излезе информация, че не трябва да се пие. Това някаква шега ли е? Самата ваксина не трябва да се пие. Че не трябва да се пие алкохол. Това мисля, че в Русия никой няма се вакцинира. Това е катастрофално. Става въпрос, дали не е шега ли е или наистина... Имайки предвид как се пие там, вероятно не трябва да се пие. Аз мисля, че една малка ракия не пречи на нищо по света, но там те не могат да се оправят по този начин. Добре, вакцинацията ще спре от заразяване или от тежко протичане, което е въпрос, който още не е отговорен? Вашата интуиция на къде е? Аз нямам интуиция. Аз нямам gut feeling като президенти на големи държави. Не искам да имам gut feeling. Това, което се опитам да кажа на хората и с този B6 и B12, мнението моето няма никакво значение. Аз съм един фармаколог от една държава в Европейския съюз. Важно е какво казва литературата. Ние сега работиме с литературни данни. Ние работиме с тези проучвания. Така че нямам gut feeling. Ще видим. На този етап ние знаем, че между плацебо рамото и активното рамо, което е било вакцинирано, разликата е гигантска. Ние имаме най-ефективност, която е от порядъка на 95%. Между нас, казвам, никой не е очаквал такова нещо. Ако започнат вакцинациите през януари, кога ще сме спокойни?
Ами не трябва да се лъжим, че ще сме спокойни. Ние дълго време трябва да спазваме социалната дистанция, съдържиме разумно, но мисля, че вакцинациите ще даде една много светла, много добра светлина за възможността да се върнем към нормалния начин на живот. А кой трябва да застане сега зад ваксините и да ги защити или да ги обясни? Учените, политиците, общественото мнение? Аз мисля, че беше хубаво учените да са неформалните лидери във всички въпроси, които имат отношение към тази криза. Защото видяхме, че политическият натиск и в най-големите страни доведе до правене на глупости. Знаете там какви разправи имаше с едни лекарства за малария, които бяха наложени и то благодарение на милиардери, които следят социалните мрежи. А там щеше се пие и белина? Ами, нищо лошо няма. Пак казвам, хората правят най-различни неща и без това. И не ги е страх от страничните ефекти с яденето на туршия. Ние приемаме такова количество натриев хлорид, сол през зимния сезон с слонина, че това е почти интоксикационен режим на солта. Шегувам се. Само една дума. Хората дали ще повярват в науката? Имате ли усещане за това? Хората са изключително интелигентни и умните хора ще повярват, а тези, които не са много умни, ние умните трябва да ги убедим. И аз малко така нескромно казах, ние умните, но... Това е наше задължение като общество. Тук има роля всички. Ако щете, дори църквата трябва да излезе и да каже, че благодарение на това, което ни е дал Твореца, ние се умяхме за една година да създадеме продукт, който предпазва от това заболяване. Добре, ще сменим темата, но само уж повърхностно. Уж на пръв поглед ще я сменим. Всъщност пак ще стигнем до там. Доцент доктор Георги Бардаров е демограф, преподавател в Софийския университет и писател. Добър вечер. Добър вечер. Сега вашият последен роман «Абсолвоте» е за прошката. Точно така. Най-трудното нещо на света, нали? Най-трудното нещо, абсолютно. И най-невъзможното. Невъзможни неща няма, но ако има нещо, което се доближава до невъзможното, това е реалната истинската прошка. Иначе ние с термина прошка сме свикнали. Много е християнско, много е човешко. Много често изричаме тези думи. Но понякога да простиш реално е битка, която води със самия себе си до последната нощ от живота си, до последния миг. Вие пишете за конфликта между евреи и араби. Така е, нали? Точно така. Но на Балканите, които също познавате много добре, конфликта между различните групи, между различните нации, между различните етнически групи, той е пълен с... Балканите са пълни с вражди и проблеми. Наистина ли светът не ги разбира и се прави, че не ги разбира? Според мен светът определено не разбира Балканите и това, което представляваме ние на този полуостров. Да, аз имам цикъл от лекции за разпадането на Югославия. Първият ми роман беше посветен на Босненската война, истинска история от блокадата на Сараево. На Балканите, според мен, лично има два големи проблема. Единият е, че сме прекалено еднакви и това е много ни дразни. Виждаме в другия най-лошите свои черти и от това се появяват много колизии. И второто нещо е, че на Балканите прекалено много гледаме назад. Ние постоянно живеем с историята, когато бягах в Сараево, проучих историята на моите главни герои от този роман и питах хората, нали, по какъв начин, защо са стигнали до този конфликт, до това жестоко клане, при условие, че толкова години са живяли заедно. Един през друг се опитваха да ми обясняват кой кога ги е клал в миналото и какво има да връщат. Докато живеем обърнати назад към историята, никога няма да имаме бъдеще. Чърчил е казал, че на Балканите произвеждаме повече история, отколкото може да понесем. Но и първото ви обяснение е много интересно за нашата близост. Фройд нарича това нарцисизъм на малките разлики. Колкото по-малка е разликата, толкова по-голям е конфликта. Точно така. Един познат мой сръбски етнолог точно така описваше сблъсъците на Балканите. Въпросът е, има ли изход от това? Ти се караш с брат си, с братовчет си. Нали така на Балканите? Реално. Точно така, но тя, абстрактно погледнато и метафорично, цялата човешка история минава през този братоубийствен конфликт. Дори моята история за арабо-израелски конфликт произхожда от един и същи праотец, Авраам Ибрахим. Каин и Авел и въобще да не се връщаме по-назад. Дали има изход? Аз съм оптимист и сега преди малко говорихме тук за тези две девойки, които
помагат в болницата, колко прекрасни деца са. Преподавам в университета и имаме наистина прекрасни деца. Извън това, че те са прекрасни и млади, интелигентни, моето наблюдение е, че това са едновременно глобално настроени хора, които възприемат света като свой дом. Едновременно се обичат България, но не с някакъв край национализъм, ксенофобия, омраза към съседите, а изконно българско от традицията, културата, песните, това, което са завещали от бабите и дедите, бабите и дядовците. Така че изход винаги има и надежда има и за мен тя е в тези млади хора. Въпросът е да не ги повредим и тях. Вие произхождате от македонския край. Точно така. И се гордея с това. Точно така. Въпросът е, разбирате ли тези силни чувства от двете страни на границата? Прекрасно ги разбирам, тъй като аз, макар че цял живот съм живял в София, почти цял живот, съм оцел околът и се гордея много с това нещо. Израснал съм с историите за македонските войводи, за Постолев войвода, разказите на дядо ми, на баща ми. Разбира се, това е една тема, която извън контекста на Балканите, нашата еднаквост, Македония е огромна болка за най-вече за България. Това е буквално сърцето на България, така че много добре разбирам тези крайни страсти и чувства. Имам един любим момент от филма Мера според Мера, така по памет ще цитирам, когато главни герои Танас Дюбер го питаха накрая: "Бре, Танасе, шо е за тебе Македония?" И той отговори: "Мъка, мъка, Македония." Тази мъка един път завинаги трябва да свърши. А как? Отново само единствено с поглед към бъдещето, защото гледайки назад към миналото, ровики се в тази история, няма да изречем нищо полезно. Всеки ще защитава своята позиция и ще върви своята крайност. За всички на Балканите, мисля, че няма да открия топлата вода. Няма по-важно нещо от това да имаме общо бъдеще в Европейския съюз, тъй като на първо място това осигурява стабилност. Пак ще цитирам един така известен политик Бисмарк, който беше казал още през 19-те век, ако избухне нова война на Европа, тя ще дойде от някоя проклета глупост на Балканите. Така че единствено, ако имаме общо бъдеще в рамките на Европейския съюз, той няма да е вечен, той мира не е вечен, може да осигурим някаква временна стабилност. Никой, абсолютно никой, нито в България, нито в друга държава на Балканите, има изгода от конфронтации и конфликт. Той ще донесе само зло и криза. Ако се върнем в самата България, защо българите не могат да се разберат помежду си, камо ли да си простят? Много интересен въпрос, тъй като аз дълго време съм разсъждавал върху това нещо като демограф и съседно се занимавам етно-религиозни конфликти. За мен един от големите проблеми на българите е, че не може да се възприеме такива, каквито сме. Ние имаме един дуализъм в нас, едновременно да се бием гърдите, да обясняваме колко сме велики и в същото време един е много смачкано самочувствие в резултат от историята, от много други фактори. Затова има медицински термин. Психотимия или не знам как се казваш? Има и други термини, но ще ги изпуснем вчера. Това ли е? Може би е това. Аз не го знам този термин, но се съгласа с това нещо. Българите нито сме по-добри, нито сме по-лоши. Просто на това място имаме тази история. Трябва да се възприеме и да се почне да се харесваме такива, каквито сме. А ние не го правим това нещо. Едва тогава ще мога да се разбираме. Да не е ключа в това, което казахте, защото вие сте демограф. Едно общество, което се страхува, че ще изчезне, не става ли агресивно само към себе си? Едно общество, което живее в страх, няма бъдеще. Това е категорично съм на това мнение и затова постоянно обяснявам, че България няма да изчезне. Да, ние сме демографска криза, да, ние имаме сериозните проблеми, никой не може да избяга от това нещо. Но всички тези апокалиптични тези, прогнози, катастрофални мнения за мен са изключително пагубни. Живееш ли в страх, ти нямаш бъдеще. Аз искам да ви задам един въпрос, който да задам на всички. Дали това българско разделение е вечно, дори пред лицето на такова глобално бедствие, каквото имаме в момента? Няма нищо вечно, лично според мен. Сега дали това глобално бедствие може да ни обедини и направи по-добри. Аз също имам личен пример за човек, който в много тежка ситуация, свързана с COVID, без да е задължен, без да му плаща за това, дойде и ни помогна. Не позна човек, дори името му попитах, тъй като бях притеснен. Така ли? Да. Това носи надежда. Това носи надежда, тъй като в тази паническа ситуация, в която се намирах, един непознат човек да дойде да ни помогне, определено носи надежда. Тоест не само хепи-енд има в книгите, да не издавам за вашата книга. Да. Прошка, разбирателство или... Тази книга е продължение на първата, която нямаше как да има хепи-енд и завърши с една затворена врата. Аз обаче съм позитивен човек, оптимист. Смятам, че от най-невъзможната ситуация има изход и исках да направя втори роман, свързан пак с конфликти, екзистенциални конфликти, в който да отворя вратата да има светлина. Да, има светлина. Професор Момеков, вечно ли е това разделение, което виждаме тук в България? Вие също се интересувате от история. Не мисля, че е вечно. Още повече, че
дори чисто географски, българите се събраха на много така... се събират. Едно време имало по-големи центрове извън големите градове. Сега хората даже живеят заедно и не мисля, че има такова разделение. Господин Зарков. Вижте, говорите за една книга, която говори за прошка. Около прошката се основават религии. Политиката често се основава около конфликти. И ние ще престанем да бъдем толкова зверски разделени, когато сблъсъка, конфликта е за начина, по който виждаме бъдещето си, а не виновниците за историята. Това, между другото, може да е подход, който да ни помогне и в другите теми, за които говорихме днес. Госпожо Захария? Не, няма... Аз съм съгласна, че няма нищо вечно и аз никога не казвам никога. Така че аз съм цяло съгласна с това, което казахте. Много ви благодаря. Бъдещето, да. Прошка, приемане на реалността. Това е пътя, да. Ами, да се хванем за бъдещето тогава, макар че няма нищо по-неясно от него. Завършваме с една интересна история. Благодаря ви на вас. Един голям американски дипломат от миналия век, неговите две дъщери, едната от които свързана с България. Вижте. Ето го с Де Гол, с Айзенхауер, с Рузвелт, Труман, Кенеди и с Сталин. Посланник Чарлз Болън бил един от най-добрите американски дипломати. Знаел руски, познавал Съветския съюз и участвал в важни решения през Втората световна и Студената война. Съветвал американските президенти. Експерти като него наричали мъдреците. Мисис Болън, според едно древно клише, Русия се изплъзва от рационални обяснения. Дали пък баща ви не е постигнал непостижимото да разбере руската политика в своята книга? Добър въпрос. Баща ми беше много привързан към руската култура и език, следеше съветската политика и се стараеше да вникне какво стои зад нея. А за това трябва разбиране. Дали разбираше подбудите до край? Той се занимаваше с Сталин, една енигматична личност, чиите мотиви не винаги ставаха публично ясни. Трябваше да разчита на интуиция, но разбираше руската история и характер. И това му беше много полезно. Книгата на Чарлз Болън се казва «Свидетел на историята» и излезе на български по инициатива на Иво Хаджимишев. Има и българска връзка. Дъщерята на Болън, Ейвис, бе посланник в София. Разговаряме с сестра й Селестин, работила като журналист в Нью-Йорк Таймс и кореспондент в Москва. Вие, американският журналист, открихте ли какво американците никога няма да разберат за Русия? Културата е различна. Историята и опитът също. Изисква се смирение да разбереш. Често ходя до Русия. Съпругът ми е руснак. И редовно се заслушвам в хората. Споменахте Сталин. Как гледаше баща ви на Сталин? Като на чудовище? Като на съюзник през Втората световна? Или като на историческа личност? Той беше наш съюзник във войната и то е особено важен. Баща ми има много контакти с Сталин като преводач на президента Рузвелт на конференциите в Техеран и Ялта. Вижда го отблизо и го описва доста интересно в книгата. Как Сталин преговарял търпеливо, слушал често, бил учтив, тук-таме по някоя реплика, особено към своите хора, които поставил на мястото им. Не че им трябвало напомняне. Имал чувство за хумор. Баща ми пише, че е бруталността, с която свързваме Сталин, всъщност не се е виждало от пръв поглед, а оценките му често били прями и безкомпромисни. Ялта. Там през 1945 се срещат победителите Чърчил, Рузвелт и Сталин, за да уредят света след Втората световна. Конференцията в Ялта белязала кариерата на Болън, когато често виждаме зад лидерите. Той присъства на всяка среща и вечеря между Рузвелт и Сталин. Участва в изготвянето на финалното комюнике.
Дори размива Сталин, който вдигнал на здравица за преводачите. Избрали баща ми да отговори. Той се изправил и рекал: преводачи от всички страни, съединявайте се. Нямате какво да губите, освен шефовете си. Мълчане. Но Сталин се разсмял и всички пили до дъно. После Сталин поздравил баща ми за шегата. Ялтенската конференция е фактор и в назначаването на баща ми за посланник в Москва през 1953. Това е периодът на макартизма. Републиканците критикували демократите и Рузвелт, че в Ялта отстъпили на комунистите Източна Европа. Аргументите на баща ми – съветската страна не удържала на думата си и червената армия вече била навлязла дълбоко в Източна Европа и никой не бил готов да воюва още. Но тази полемика бави назначението му. Баща ви не дочака разпада на Съветския съюз, но вие сте били пряка свидетелка. Имаше ли там пропусната възможност? Отказвам да приема руската гледна точка, че Западът ги е предал и унизил. Това не е нито справедливо, нито вярно. Но някои неща не бяха взети предвид. Западът не разбра опустошенията и униженията от 90-те. Хората загубиха спестяванията си и продаваха вещите си по метростанциите. Видях това. То е тежко за всяка нация, особено за бивша суперсила. Какво можеше да стори Западът? Дълга история. Трябваше ли НАТО да не се разширява? Затова трябва да питаме вас, българите. Беше ли правилна стъпка или създаде огромно напрежение? Това ще бъде един от големите въпроси в историята. Проблемът е, че нас българите рядко ни питат за игрите на големите сили. Но пък сестра ви беше посланник в България. Дали за България е добре Америка и Русия да имат добри отношения? По-добри отношения са добри за всички. Вижте Молдова, Украина, Грузия. Да, Русия е голяма, обича да доминира наоколо, но когато се разиграе геополитическото уравнение, Запад срещу Изток, тези страни не печелят, особено Украина. За България пак трябва да питам вас. Според мен, за вас бе от полза да се измъкнете от съветското господство, НАТО ви даде защита. Но това си има цена – противопоставянето между Изтока и Запада. А Русия и Съединените щати какво са? Естествени съюзници или естествени врагове? САЩ и Русия са не врагове, а съперници. В Русия го описват на културна основа. Западът с ценности като либерализъм и толерантност, а Русия с традиционни ценности. Какво точно значи това? Не винаги е ясно. Но съперничеството се поддържа, особено от руска страна. Тук има психоаналитичен момент. За Русия е важно да бъде приета за равна. Казахте, че за Ялта републиканците в Съединените щати обвиниха демократите за отстъпки пред руснаците. Сега е точно обратното. За симпатии към Русия обвиниха президента републиканец Доналд Тръмп. Какво направи Тръмп с Русия и какво очаквате от Джо Байден? Тук администрацията на Тръмп показа обърканост и несъответствия. За намесата в американските избори през 2016 Тръмп каза, че вярва на Путин, а не на собствените си разузнавателни служби. Това е удивителен исторически момент. Но санкциите за Крим бяха запазени. Украинците получиха оръжия за Донбас, каквито администрацията на Обама не даде. Ето го несъответствието между личното отношение и официалната политика при Тръмп. Байден влиза с по-реалистичен подход. Надявам се да бъде по-последователен и стабилен. Не очаквам нова велика сделка пред публиката, но виждам няколко сфери, в които Русия и Америка могат да работят за смекчаване на напрежението. По времето на баща ви, дипломацията избягваше войни. Какво се промени сега с избухванията по Твитър и с това, че WikiLeaks лиши дипломацията от най-голямото й предимство – тайната?
Добър въпрос. Твитър дипломацията на Тръмп ще приключи. Тя не беше и дипломация, а отдушник за лични чувства и разочарования. Проблемът с тайната е много важен. Познавам дипломати, които се огорчиха от изтеклата информация в WikiLeaks. Разкриха се свръзки или информатори, не задължително шпиони, но контакти на американските посолства в редица страни. В държава като Китай това пречи много. Аз съм от семейство на дипломати. Знам колко е важно да правиш неща зад кадър, за да разбереш държавата и обществото и да ги представиш. Журналистът във вас не се ли бори с човека от семейство на дипломати? Да, но и журналистите имаме правила. Не разкриваме източниците си, защото знаем колко е опасно. Бях в Съветския съюз по съветско време. Не само дисидентите, но и нормалните хора се страхуваха от контакти с западни журналисти. Трябваше много да внимаваш за прикритието им и да ги браниш. Тук двете професии сме на едно мнение. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.